едно. Кратки стихчета и песни, да танцуваме тигри чудесни. Мили деца, честит празник! И тази година продължава инициативата за едновременно четене на стихотворението на Иван Вазов «Аз съм българче». Под патронажа на президента на Република България, Сдружение Академика и с подкрепата на господин Павлин Филевски, кмет на община Червен бряг. А сега моля всички деца да рецитираме заедно стихотворението «Аз съм българче». Готови ли сте, деца? Хайде с мен! Аз съм българче и силна майка мене родила, с хубости, блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, край свободен, аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна в дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Благодаря ви, деца! Знаете ли, Емил Чолаков, не безизвестния, ми се обади преди час и ми каза: госпожо Милева, на цялата страна ще има разкъсана облачност, но специално над град Червен бряг, в градската градина, ще завали дъжд. Дъжд необикновен, от червени, жълти, сини, розови. Каква, деца? Бомбони! Бомбони! Хайде да видим кой ще събере най-много бомбони! Е сладък живота! Какво ли остава Емил Чолаков да каже, че на Червен бряг ще вали градушка? No.
калилки. Чудесни сте! Милион и една звезда, огромен бомбон, кърмалец фиалки.
деца, чудесни сте! За да сте по-различни в този празничен ден, можете да изрисувате лицето си при нашите художници, госпожа Нешева и госпожа Кузманова, учителки от целодневна детска градина Бодра смяна, и госпожа Гачева и госпожа Матова, учителки от Обединено детско заведение Зора. Ако желаете да изявите своето творчество, можете да се включите в играта Рисунки на асфалт и Рисунки на платно, като за най-добрите художници ще има и награди от нашето компетентно жури в състав. Госпожа Петкова, учителка в Обединено детско заведение Зора, и госпожа Димова, учителка в целодневна детска градина Бодра смяна. Заповядайте, малки художници, на определените места, стативите и очертаните квадрати на асфалт ви очакват. Подготвили много забавни игри. Първата от тях се казва Поставена топка. Условията са следните. Отборите от родители и деца, мама, татко и аз, са строени зад стартовата линия, където са поставени две топки. При сигнал от съдията, детето взема едната топка и чрез бягане я поставя в първия квадрат. Връща се, след това майката взема другата топка и я поставя във втория квадрат, след което със спринт се връща в зоната за предаване на щафетата. Докосва бащата по ръката, който прибира далечната топка в зоната, след което се връща и за първата топка. Yeah.
са! Чудесни бяхте! Благодаря ви! А сега е време да обявим правилата на следващата игра Столче. В нея семействата са зад стартовата линия и след сигнал от съдята пренасят на столче детето до стойката с завързания на нея балон. Детето пука балона с оставените до стойката иглички. След това хваща мама и татко за ръцете и бегом се връщат до стартовата линия. Айде, гледай! Бързо! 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 Браво, Тони! Браво, Томас! Браво, деца! Бързо! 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 Не, опустите!
имат номера, които ще покажат какви награди ще получите. Госпожо Милева! А, ето ги! Злати, Влади, не може, не може всичко днес да е за теб. Моля, заповядайте при госпожа Ралица Стоянова и господин Мирослав Манов, които ще връчат вашите награди. Честито! Заповядайте. Браво, честито! А сега е време да наградим и нашите художници. Ще печели Цветелина Бенова. Аплодисменти за първото място. На второ място е Русица Георгиева. Браво на Русица. И също на второ място Ивона Нинова. Заповядайте да си получите наградите. Цвете, очакваме те. Заповядай. Аз само съобщавам, награди не раздавам. Русица Георгиева да заповяда. Честито. И Ивона Нинова, също на второ място. Ето я, Ивона. Най-хубавия подарък ти избират, Ивонче. Честито. Наградите за рисунки върху постери. Първо място печели Стефания Велкова. Заповядай да получиш своята награда. Къде си, Стефи? Второ място за Полина Петрова. Полина е на второ място. Тя е тук при нас. Честито, Поли. Първото място, Стефания. Виждате ли я някъде? Ще я почакаме търпеливо. На трето място за рисунка върху постер печели Цвети Кариманска. Много известна фамилия. Ела, Цвети, не се срамувай. Честито. Това е за теб. А, наградата за най-малък участник печели Цветослава Иванова. Цвети! Хайде да видим най-малката художничка, коя е днес сред нас. Идва, идва. Ето я. Води я, госпожата. Цвети, заповядай. Това е твоята награда. Най-малък участник днес, а най-атрактивен художник днес сред нас е Преслав Миленов. Един наистина бъдещ художник. Къде си, Пепи? Заповядай да получиш своята награда. Тази награда за него е поредна. Заповядай. Един признат талант. Честито. Една остана непотърсена. Честито. Елате насам, елате. Децата ще ви раздават сладоледите. Малките готвачи, които ще познаете по шапките. Thank you.
зрители! Благодарим ви, че бяхте активни в този празничен ден, а сега е време да получите своите награди. На първо място от игрите с родители обявяваме за семейство Крачунови. Аплодисменти за тях! Най-бързи, най-смели, най-сръчни! Честито, Томас! Да си винаги първи, каза господин Манов, и в живота. На второ място застава семейство Петрови. Честито на семейство Петрови. И сега на трето място, наградата е същата, така че Влади, моля да не се сърди. На трето място е семейство Борисови. Най-активните родители днес. Честито. Четвърта и пета награда са поощрителни и техните. Тези места са за семейство Цветанови и семейство Петкови. Аплодисменти за тях! Остава им! Честито! Цветанови и Цветкови, заповядайте да получите своите награди. Благодарим ви за участието днес. Да, родителите вече са наградени, а сега е време на този хубав детски празник да отправим нашите поздрави за децата от Центъра за работа с деца град Червен бряг, получили грамоти за своята упоритост и старание през годината. Удоволствие за мен да съобщи техните имена. Тони Тонев Костадинов, трето място от национален конкурс «Аз обичам морето», град Несебър. Вяра Печова Николова, трето място от национален конкурс «Аз обичам Черно море», град Несебър. Петя Калинова Петрова, първо място от национален конкурс за апликация от хербаризирани цветя, град Сливен. Ивалина Пламенова Иванова, първо място от национален конкурс за апликация от хербаризирани цветя, град Сливен. И второ място от международен конкурс «Малките нашенци», град Казанлък. Силвана Цветомирова Юрданова, първо място от международен конкурс по пчеларство, град Плевен. Дара Тодорова Цекова, второ място от международен конкурс по пчеларство, град Плевен. Магдалена Сашева Цекова, специална награда от международен конкурс «Малките нашенци», град Казанлък. Вероника Танасова Петкова, второ място от национален конкурс «Три звездички», град Свищов. Божидар Бориславов Маринов, специална награда от национален конкурс «Три звездички», град Свищов. Продължаваме с Виктория Юрданова Сашкова. Първо място от национален конкурс «Детство мое», град Ловеч. Лора Николаева Йошова, трето място от национален конкурс «Детство мое», град Ловеч. Лора Николаева Йошова, трето място от национален конкурс «Детство мое», град Ловеч. Мария Васкова Тодорова, наградена за участието си в общински, национални и международни конкурси за детска рисунка. Школата по изобразително изкуство с ръководител госпожа Нина Горанова е получила грамоти за отлично, комплексно представяне в национален конкурс «Наследници на Дечко Узунов», град Казанлък. Национален конкурс «Аз обичам Черно море», град Несебър. Международен конкурс «Малките нашенци», град Казанлък. Национален конкурс «Три звездички», град Свищов. Международен конкурс «Тъпъм бие, хоса вие», град Монтана. Мили деца, пожелавам ви безгрижно детство, изпълнено с много усмивки и весели игри. Честит празник!